Скъпи братя и сестри, символично е, че днес ще говорим именно за възсъединение с благото, за това какво е благото, как се проявява и реализира в живота ни и при какви условия то се проявява в живота ни пълноценно, мощно, с такава интензивност, че да си направи път през вътрешните ни пречки, през всичко, което нашето неведение или тамата в нас му поставя като бариера. Всяка от големите мистични традиции винаги е насочвала своите адепти към два първоначални момента. Първо, да помниме постоянно за свещената си божествена, неподлежаща на време и на разрушение природа. Независима от времето. Несвързана с социалните промени в обществото. С епохата, в която живеем. Ако има нещо в нас, което наистина е недвойствено, необусловено, независимо и неподлежащо на влиянията на сансара, на външния свят, това е самата ни божествена природа. Но пробуждането обаче, нейното развитие и освобождаване, зависи от избора на душата ни, която я износва, както майката износва своето дете. Първото, на което мистичните традиции ни учат да помниме непрестанно за тази природа. Когато ние разсъждаваме за своята способност да виждаме и гледаме света с очите си, ние знаеме и разбираме, че има някой вътре в нас, който гледа, който осъзнава и който наблюдава. Когато слушаме, ние разбираме, че слушаме чрез ушите и чрез възприятията на вътрешната си природа. Когато се докосваме до света, който често е плътен, груб, дразнещ, причинява ни болка, вдъхновение да преодолеем болката на света, ни дава усещането, че всъщност до света се докосва вътрешното ни аз, което не изпитва болка и дискомфорт. Болката и дискомфортът изпитват душата, която усеща дисонанса между вътрешната природа и между плътния свят. Второто нещо, на което традициите грижовно обучават своите ученици, това е да пробуждат тази природа, използвайки адекватни знания, умения и техники. Но, когато ние твърде дълго блуждаеме в тамата и забравяме за свещения час на пробуждането, в нашия живот идва времето на бурята. И бурята вдига корабът на душата ни и е блъска с всичките свои вълни, докато моряците, които управляват кораба, не извикат за помощ и милост от небето. Подразбира се, че моряците на кораба, това са силите на душата ни, качествата, присъщи на съзнанието и волята. Но понякога в такава буря няма необходимост. Моментът на пробуждането на душата може да дойде естествено и меко. Тъй, както изведнъж в тълпата, нашият слух може да бъде докоснат от тиха мелодия.
Или както изведнъж може да грейне на улицата една необикновено красива детска усмивка. Или няколко реда, които буквално изникват пред очите ни от случайно отвореното Евангелие или свещеното писание, могат да предизвикват мека буря в душата ни, могат да я преобърнат наопаки, могат да дадат неочакван и пробуждащ тласък на съзнанието ни, сетивата ни, волята ни, възприятие ни. И в този момент дверите на душата се разтварят и потока на космическото благо хлътва в нея. Изпълва я. Аз казвам, че всеки от меките или от драматичните и бурните моменти на пробуждането на душата, това е момент, в който вълните на космическото благо ни заливат. Затова тук е важно да отговорим на още един въпрос. Какво е това благото? Защото всеки човек в живота си има своя изградена представа за благо. Едни смятат за благо това, други онова. Ние много пъти сме се докосвали с вас до въпроса за истинското и лъжовното в живота. Ние сме задавали също така и въпрос от следния характер. Дали е благо за душата това, което ни причинява болка? Ако това умекотява душата, ни я прави по-финна, по-чувствителна, по-нежна и възприемчива, значи е благословена тази болка. Дали е благо за душата това, което ни носи комфортни усещания, удоволствие и радост? Може да бъде благо, може и да не бъде. Ако използвайки тази енергия неправилно, ние ставаме по-безчувствени, самодоволни, отпуснати, губиме концентрация, изпадаме в самозаблуда и самовъзхита и захласнати мислиме, ето, всичките мои проблеми в живота са решени. Това несъмнено е драма за нас. Макар че ние го осъзнаваме като благо. И много от хората искрено смятат себе си за щастливи и реализирани хора, на които физическите им проблеми са решени. Но когато обърнем внимание и погледнем в глъбините на сърцата им и на живота им, ние виждаме, че те стават все по-студени и по-безразлични към околните. Благо ли е това или не е благо, което им се случва? И какво тогава е възсъединение с благо? Преди аз съм ви казвал, че живот, дълготрайност, плодотворност са качества на благото. Живот, дълготрайност, плодотворност. Благото възкресява душата, като се докосне до нея. Благото ви пробужда, независимо дали ви удря с вълните си или ви залива с галещите си лъчи. Благото не може да ви се причини. То ви се дава, когато вие сте озряли за него. Но заедно с това, когато вие забравяте за своята извечна потребност към благото, бурята ви тласка към благото автоматично. Много важен момент е редуването на щастливите и тъжните отрязъци в живота, периоди в живота. Хората се питат защо ги сполетяват неудачи. Аз ще кажа нещо много лесно.
просто поради причината, че неправилно използват тези свои жизнени периоди, когато им е бил отпуснат кредит свише. Било е дадено благото в съответствие с предишна добра карма. Обаче ти си го изпапкал, скъпи човече. Ти си го изял, счавкал на руски. Злоупотребил си с благото. Нахвърлил си се върху благото, както невежественият селянин се нахвърля върху съпругата си девица първата брачна нощ. И обладае, независимо на нейната болка и протест. Благото има абсолютно жива душа и то може да бъде погалено от нас, докоснато, целунато или изнасилено. Казвам, че всичките неудачи в живота ни сполетяват тогава, когато ние забравяме, че благото трябва да се гали, да се съзерцава във възхита, че трябва да му се радваме, да благоговееме пред него, да прекланяме коленете си пред него и да му се молиме, а ние го насилваме, изяждаме и използваме. Тъй обстоят делата с всеки добър плод в живота. Затова има древно египетско учение, където се казва: не яж от своя плод. Не яж от своя плод. Вие ще ме попитате, но как е възможно за един земеделец да не яде от своя плод? Думата да ядеш от своя плод е различна от думата да вкусиш от своя плод. Разбирате ли? Вашият плод ви е даден да се докоснете до него, да го вкусите, да го опитате, но не да го поглъщате. Четвъртият знак на единото учение казва, че животът на човека е градина, чието плодове трябва да радват и да насищат мнозина хора. Аз си спомням за прекрасната песен на Петър Дънов, където се пее: запали се огънят на огнището, затупка моето сърце. Хлябът е готов. Хлябът е готов. И в това отношение към хлябът е цялото ни отношение към благо. Каквото и да правим, дружеското ни общуване в живота, или нашето слушане на ученията на мъдростта, или нашият повседневен труд, или любовният ни акт, или трапезата, може да бъде в благото, а може да бъде извън благото. Всичко, което ние правиме, въоръжени с трите велики инструмента на ученията, с волята, любовта и жертвата, и разбира се с безмълвието, Теодора, всичко това превръща душата в съдина на благото. Обаче, тези наши действия, когато ние забравяме, че всъщност ги извършва вътрешната природа, а не някой си. Някой си, който е нашето тяло, се превръщат в буднични и повседневни действия без съдържание, смисъл, лишени от вдъхновение и душа.
колко много неща в живота ни се променят от отношението. Дънов казва: хлябът е готов. Хлябът е готов. Ние сякаш виждаме светлината, която залива този хляб. Ние сякаш чуваме думите на хляба. Благото говори с нас чрез устата на събитията, на ситуации и на действията в живота. Днес говорихме с моят приятел от Русия за фразата на Шри Аурубиндо: All is yoga. Всичко е йога. Това е изумителна мъдрост, синтезирана в две думи. Всъщност, Аурубиндо говори за нашите взаимоотношения с духа на благото. Когато нашите действия са йога, ние сме в благото. Когато ние забравяме или не помниме, че действайки практикуваме и се освобождаваме, благото стои в страни и ни гледа учудено. Както може да ни гледа учудено един ангел, който ни се явява изведнъж воплотен, а ние равнодушно минаваме около него. Аз ви казвам, че подобни ангели ние срещаме стотици в живота. И те са в кожата и плътта на обикновени хора, които ние срещаме. Но ние забравяме. Ние не обръщаме внимание. Ние не се сещаме. Благото говори с нас, с неизброимите, ликуващи езици на живота. То чуролик, то ромони, то плаче като дете, то се смее като смешник, то расте изпод земята, лее се от небето. И всичко това е благото с неговите неизброими гласове. Но вниманието ни е ключът към това. Може да слушаш много религиозни учения и да не разбереш. Можеш да разбереш и пак да не бъдеш твърд. Човекът, който има внимателно отношение към благото в живота, се превръща в майстор на живота. Затова последното интервю, ако не греша, в вестник за жените или женското царство, много мъдро са му подбрали названието. Мнозина са майсторите на изкуството, единици са майсторите на живота. Но за истинския майстор на живота и за взаимоотношенията му с околния свят е казано в софийското изречение: даже камъните пеят в ръцете на майстор. Даже камъните пеят в ръцете на майстор. Веднъж в едно интервю попитали един от любимите ми писатели, Джебран Халил, какво е най-добрата молитва? И той отговори: о, ако знаеше човекът само, че изговаряйки молитвата с устата си, той се моли само наполовина. Но най-добрата му молитва е скрита в неговите деяния. Наистина, този ден от живота ни ще бъде ден на нашето просветление, когато ние ще усетиме
всяко свое действие като слова, които се вдигат изпод пръстите, като молитва, която се откъсва от устата ни, като безмълвна молитва, която литва от ума и от сърцето ни по време на битовите ни дела. Но ние не можем да постигнем това ниво на съзнание, опитвайки се изкуствено да помниме за това. Ние преди всичко трябва да бъдем безкрайно внимателни към тези моменти, които ние наистина можем да превърнем в практика тук и сега. И ако се стараете да спазвате само вниманието към това, което е тук и сега, вашите действия ден след ден ще се превръщат в молитва. Вашите мисли ден след ден ще стават все по-мощни и по-светоносни. Сърцето ви ден след ден ще става все по-лъчезарно. Ден след ден ще възраства вашата аура и вашето духовно тяло ще обгръща все повече същества. И ден след ден вие ще се усещате дърво, отрупани с плодове. Защото такъв е символът на благото. Това е плодното дърво. Първият ми наставник в областта на целителството беше прабаба ми Мара, както знаете. Аз ви напомних за песента на Дъно, където той пее за хляба. А аз помня как баба ми Мара вадеше хляба от едно огромно селско огнище, а тя беше стара врачка и знахарка. И цялото село идваше при нея за билки и за помощ от различен тип. И тя вадеше хляба от един глинен съд, а съдът беше направен от глина, събрана от 7 извора. Такъв беше съдът, в който тя си печеше хляба. И помня как тя простираше на този съд ръцете си и когато хляба димеше и пуше, като обхващаше ръцете й и се точеше през пръстите й, тя произнасяше: да бъде чист нашия хляб, както е чиста трапезата Господня. В тези много прости думи имаше такава безусловна сила, че аз днес мога да ви ги рекомендувам като формула за бързо и ефикасно освещаване на хляба си, но разбира се при условието, че вие поне отчасти ще го преживеете така, както го преживяваше тя. Аз тогава можех да изям един залък от този хляб и да играя цял ден, без да си помислям за глада. Когато човек вкусва храната си като благо, един залък погълнат на време утолява гладът за цял ден. Защото такава е есенцията на жизнената сила в живота. Откъде още извира благото в душата ни? Какво ни свързва с енергията на космическото благо в този живот? Днес давахме едно интервю и аз отговорих на този въпрос така. Като сте примирили в душата си две изначално противоречиви състояния. Стремежът да бъдете чисти, искрени и добронамерени и стремежът пълноценно да се проявявате в социума и в социалния свят, тогава вие сте в контакт с Божието благо. Като примирявате стремежът си да останете чисти и светли, искрени и щедри, с целия си устрем към ученията на мъдростта, с осъзнаването си и стремежът си пълноценно да се проявявате в социума и сансара,
вие воистину превръщате сансара в нирвана. Вие воистину сте в контакт с благото. Всякаква форма на бягство затваря дверите на благото в душата. Бягството от духовния свят затваря дверите на душата за благото по същия начин, както ги затваря бягството от физическия свят. Затова човек е в благото, само когато той честно е обърнат лице в лице с животът, във всичките му прояви. Когато той приема всичко, намира сили и мотивация да работи с всичко, без да изпитва погнуса към нищо и без да изпитва чрезмерна радост или екзалтация от нещо. В нашето болезнено време е необходимо постоянно да напомняме на човека за едно и също нещо. Нашата възможност пълноценно да получаваме благо е свързана с осъществлението на постоянна градивна трансформация в живота. Вие може да си напишете трансформация, съзнателна трансформация, да сложите знак равенство и да напишете благо. Когато сте износили в себе си тази мисъл, че душата ви, цялото ви, кармата ви, умът ви и съзнанието ви имат необходимост от действителна трансформация, разширение, умекотяване, разгръщане и пробуждане, тогава вие сте в контакт с благото. Но ако си повтаряте всичките тези необходимости като автотренинг, вие нямате контакт с благото. Трябва да разберем, че благото като богодадена енергия е изключително нежно и деликатно. Ние трябва да го пиеме даже не през сламка. Като го усещаме, ние трябва да го точиме капка по капка. Ако искате да усетите как влиза благото в душата ни, по-точно как трябва да го абсорбираме, аз ще ви кажа. Даже когато то ни залива като водопад, ние трябва да пиеме водопада по капки. Представете ли си колко е трудно? Даже когато ни залива като водопад, в каквато и да е форма, любов, пари, успех, щастие, емоции, талант, ние трябва да пиеме неговия водопад по капки. И тогава над душата ни се извършва пророчеството, оставено в Псалма Давид. Господ е пастир мой, и аз няма да остана в нужда. Благото притежава жива душа. То ни обича, когато ние сме внимателни и нежни към благото. Когато му обръщаме внимание. То даже прилича на домашен любимец, който се трие някъде около колената ни или иска да го погари. Но когато ние забравяме за неговото съществуване, то безмълвно строи настрани и ни гледа и се чуди защо ние не отваряме за него дверите си, когато той е тук и чака.